Министърът на отбраната от Обединени патриоти Красимир Каракачанов подписа нов колективен трудов договор с председателите на няколко от синдикалните организации. Това се случи в сградата на Военното министерство. Освен колективния трудов договор, който военният министър Каракачанов подписа с синдикалните организации Българска армия и отбрана, те подписаха и споразумение относно представителните и защитните функции на синдикатите с оглед интересите на цивилните служители по служебно правоотношение. Договорът ще е в сила в следващите 2 години. Искам да благодаря на всички, които участваха в колективното трудово договаряне, на всеки един от вас, който допринесе за това да има по-добри условия за професионално развитие на цивилните служители и работници и на държавните служители от Министерството на отбраната и Българската армия. Ние си даваме сметка, че ни чакат много предизвикателства, че не сме постигнали всичко. Всеки един договор е компромис, но ползотворен компромис. Компромис, който дава възможност за развитие. Ние имаме възможност заедно в дух на социално сътрудничество, да работим съвместно, така че да постигнем добри резултати за напред през следващите 2 години. Господин министър, този договор, който подписахме, е 13-я поред. По 2 години срок на действие, това означава 26 години социален диалог в Министерството на отбраната. Защото благодарение на този колективно трудов договор в Министерството на отбраната години наред съществува отрасъл съвет за социално сътрудничество. Единия съвет с председател в момента заместник министър Запрянов. Другия съвет по условия на труд, не по-маловажен, също благодарение на колективно трудов договор и по този начин се осъществява социалния диалог в Министерството на отбраната. Цел екип, който изработи колективния трудов договор, искам също да потвърда, че много добре работим с синдикатите и истината е, че без нормален диалог няма как да се постигат резултати. Споменахте колко колективни трудови договори са подписали. Вероятно, когато се подписва следващия, ще го подписвате следващ министър, но важното е да има диалог. 13 министри, или там колко са, те ще продължават да се сменят, но е важно диалога да остане. В името на това хората, които работят в нашата система, да бъдат гарантирани по отношение на своите интереси. Тъй като споменахте Авионамс, надявам се, че през следващата година Авионамс ще дойде там, където му е мястото, именно в ТЕРЕМ и към Министерство на отбраната. Благодаря на всички. Използвам повода да пожелая на всички весели празници и здраве през новата година. Което подарът ще ми разрешите това, след като вече сме подписали, може да бъде връчено, преди това ще се изтълкува по друг начин.